Стиснало ви от проблемите с шума? LED Spectre има решение. Представяме ви шумоизолационната система за таван, включваща продукти на испанските фирми Сенор и Чова. Удобни и лесни за монтаж. Изберете шумоизолационни системи на Сенор за сладък и спокоен сън. Пишете ни или се обадете. Нашите консултанти ще ви съдействат при първа възможност. LED Spectre – твоят партньор за звукоизолация.